народу, тъй като не хванахме народу, дойдохме днеска. И както виждате, ето тази парзал, където са най-много хора, отивам да се парзалям. Само гледайте. Газ! Влизате първа в самолета! Здрасти, приятелю! Здравейте! Куфара ни влиза в самолета. Ето го! Самолета! Ние скоро се качваме. Ще бъде хубаво. Много добре изкарах. И днеска минах цялата линия 5. Приятели, това е Пикачу, а ние сега ще кажем от задната страна. Какво е там? Преди малко излитаха доста ранено и кацнето. Ще предавам как излитаме и как кацаме.